Schönen Morgen habt ihr. Ja, Oskar. Здравейте, приятели! Днес ще ви запозная с каньона до село Писанец. Един каньон с много история, много древна история, място, където много малко изследвано и не се знае. Даже няма и така виждани туристически пътеки, които нещо някъде да е записано тук. Едва има няколко кадъра в интернет за това място. А то е с много голяма история. Аз, за да разбера за какво става на въпрос, прибягвам до моя дрон Прометей, който да огледа отблизо скалните гробници и ниши, които се виждаха, доста от тях непипнати, се виждаха на това място. И започнахме да направим огледа, за да можем да датираме и да разберем каква култура и кои са хората, които са били живяли тук на това място, каква религия се е изпълнявала и много други данни, които трябваше да съберем с един оглед. Знаете, с един бегал оглед за един ден не мога да се разбере много, но когато човек познава детайлите от историята, много бързо може да подходи и да разбере за какво става на въпроса. По-нататък във филма ще видите последователност от нещата, които аз съм гледал, коментирал съм и полека-лека към края на филма аз вече събрах 2 и 2 и разбрах, че става въпрос за древно място, което освен траките по-късни, които са владели в древността, именно от тук е царувала богинята Бастет. Да, Бастет. Тази богиня е оставила богато наследство, стига да може да се разчете правилно. Има много хубави олтари построени към село Тича, аз съм ги показал тези олтари. Тук обаче сега ще се върнем, където по-нататък в една огромна пещера, тя е наредила тази пещера да бъде изкопана и да бъде превърната в дворец. Оригиналната пещера е била съвсем мъничка, тясно тунелче, свързано с изтичане на вода, но в древността, когато имаш работна ръка, тя е превърнала скалите в една огромна дупка с арка. Ще видите към края видеоклип с с тази пещера от дрон и ще може да видите колко е величествена. Пещерата е била облицована с мрамор и с слонова кост. Било е абсолютно голяма красота, била е с изкопана много голяма дупка. Височината беше някъде между 15 и 20 метра в момента. Не съм е мерил, но там някъде е височината. Една 3-4 етажна сграда спокойно може да влезе в самата пещера. Пещерата е била изидана и е била превърната в дворец. Вътре ще видите арките, ще видите част от надписите.
и т.н. Но това ще видим последователно в самия филм. Аз ще ви казвам някои детайли, за да ви бъде ясно. Това е двореца на Бастет, огромна пещера. Той свода му, не мога да атакувам колко метра от тук, ама като гледам 10 метра ще има височина, може и повече да са. В момента ще отидем да огледаме уния пещери и да видим какво ще видим там. Един сладур. Изключително красиво място. Над пещерата виждам цифрата 4, която е унищожена. Някаква много стара древна четворка. Да видим само за пещера. Идваш ли? Оператора ми изчезна на някъде. Да потърся. Извади фенера. Нищо не виждам аз тук. Ух, мама. Прилепа, изкараме акула. Викам, граф Дракула лети към мене. Защо отблизо застава кривата му. Та си е малка. Значи запушила се е, горе виж кръглите камъни. Може би от някои наводнение, а може и от някъде някой комин да е била запушена. Аз предполагам, че виждаш ли тук зоблянето на скалата? Да. Че зоблянето продължава навътре, означава, че самата пещера може и природно да се е запушила, а може и изкуствено да е затворена, просто да не се влиза навътре. Така. Така.
да отидем от другата пещера. Тога са. Страни как будат. Дали ще можем да стигнем до тая пещера? Сега ще видим. Горе на скалите има интересен зъб от цепка. Изкуствено е направена, просто там е премахната канарата. Може би горе има някаква площадка, която е ползвана за нещо. Най-вероятно за наблюдателница. Е, направо, наистина място е грандиозно. Се я носи в корубата на една огромна костенурка. А отстрани се я носа остатъци от стар замък. Така изглежда скалата. Много изключително красиво място. О, виждам и зидове. О, уникално място. Направо си виждаме зидове, че е тук е живяно. Строителство. Значи тук имаме поне сигурно 2 метра, 3 метра имаме насип, исторически насип, който като гледам въобще не е проучвано, остатъци от сгради. Имаме и черници, сега ще ги видим дали са хубави. Тук се струва само заради черниците да дойде човек. Супер са. А, имаме и бела черница. Да, значи да си отидеш в пещерата и да си ядеш на входа на пещерата черници.
Почвам да се чудя дали не се намираме в филма на Одисей, дето им предлагаха дарове и после там нещо ги бяха омагьосали и избили. Обаче това може да е гнездо. Така ми се струва. Много долапчета имало тук. Тук имало пещ. Опа! Имаме знак на Дулу. Е, виж къде. Ето го. Щупен. Рома. Дали е Алия? Естествено, място е било и светилище. Виждат се тракийските олтари. Виждаме и пласт, културен пласт, който си речи как се е оттъпкал, древен културен пласт. Виж как е строено тук, гледай, изкуствено строено. Това е на много древно, гледай камъните. Това е много древен зид. Кръгли камъни. Това де факто е... е древен зид. Площадка са били направили тук. Тук е имало колове. А може и да не са колове, ами капки отгоре да са текли и да са ерозирали почвата, да са я пробили. Може би за капки е по-добър вариант. И едно въймаме тук. Обаче въто не е на вълчен войвода. Това ви казвам, въто е съвременно. По формата си личи не е старо. Да. И тази пещера много е копана допълнително. Е. Нещо е търсено там, виж, обгарянето на пещерата е променено там. Копали са, нещо са търсили покрай входа. Имало е голямо тракийско светилище, явно местните траки са се събирали тук на това място. Каква височина е според тебе? Ти поне си малко строител. Мога да ви кажа типа на светилището, за какво е бил. Тук са се събирали хора, които са искали да имат добро семейство и добър зародиш. Тоест, това светилище е на богинята майка. Много от вас може би си кажат как разбра. Еми, личи си по централната част на пещерата, която видимо е боготворена, която прилича на женски полов орган. Тук имаме древни олтари, много древни. Зидове с речен камък. Това е типично светилище, в което се правят предсказания. Да видим има ли древни надписи.
най-вероятно са нацвъкали съвременни. Старите са унищожени. Съвременно. Това е малко по-старо, но пак е не е много старо. Виждаме скалата. Виждате зачистването, където имало антетични древни надписи, скалата просто е зачистена, копана е. А може би бюстове. Ела да виж как се унищожава историята. Е тези зачиствания, дед ги се виждат, това е да се премахнат надписите. Надписите. Виж. Е, това е разрушаване на историята. Умишлено. Кой има зор там да го стържи това нещо? Да, виж, и цялото е надписи. Тук. Е, така трябва да са. Като оно и почернялото. И пак се вижда една руна, която е тракийска за магиосничество. Прилича на синджир. Руна може би е на 7-8 хиляди години. Нямам думи. Където отидем, насякъде се вижда вандалски актове. Какво са гипсирали? За снимима да мога да се прецени, хората да преценят големината. Его аз го виждам от тригари. Его. Да. Лека вода. Обаче има много древни зидове. Значи тази, този варовик е мекичък и е много хубав за драсканици. Съм сигурен, че тук е било пълно с надписи, просто а и деца на сушина би трябвало всичко да стои. Значи тази пещера тук е копано и разширявана. Той има е комена. Иди погледни. С кирката са го драпали. Може ли да се качим по комина? Това черното е от много голям пожар. Много голям пожар. Това е стопена смола, която се е залепила горе тук. Значи нещо дървено е горяло е така долу, яко. Може би някои стаи.
Аз съм убеден, че през християнския период това е било църква. Просто няма как. Като се има напред, че тя се югоисток, тази пещера. Ето е старо. Да, това е старо. Има изрисовано слънцето и изрисуван има календар. Значи най-вероятно тук отгоре някъде на пещерата имаме слънчев календар. Много цифри на все съвредни. Много, много унищожаване. Да отидем в долната пещера да го гледаме. Аз тук бегло само да мина, ма отиди 2 часа. Нямам време да се огледам. Голяма кръста. Змия. Какво мислиш за тази змия? Че е гладна. Държи гладна, мама. Ще му хапи? Не, ще сгадава се. Не, руска. Ти направим нищо. Предполагам, че не е пепелянка, нали? Защото аз не разбирам от змия. Не тази си прави. Смок. Обаче как? Настиска веднага. Няма да заги нещо. Няма да се виждате повече. Плаши ми змията са. Значи най-вероятно това е било скално жилище. Това са били гърдите. Може да са нарове, да са спали. Може да са спали хайдути. Тук също имаме красавец, тук ли дойде? Да. Така. А може и да е било сушилня на нещо. Може да е било пекарна. Един Господ знае. Може да е било всичкото това. Тук е голяма града имам. А,
Ето сега виж изхода на пещерата, където се очаква тук най-вероятно да има много надписи и знаци. Виждате, че е копано. Защо е копано? За да може да се залечи всичко. Това е самата истина. Да, тук е била вратата на колония. Това е било като римски мавзолей тук. Колония отвънка и е било затворено. Това явно е било като спално помещение на духовниците, според мене. А е там е било като църква, скална църква, огромна скална църква. От 10 до 15 метра най-малко е вишината. Нали толкова стакъде? Но е голямата арка. А? Много е, но е не там някъде. Но не е по-малко от 10 метра. Тук имаме някакви знаци от древността. Останава. Сега слънцето е къде... Да, ето го виж слънцето. Виждаш ли? На този камък като тапа дете, в средата има малък кръг с чертички. Да, его. Дете има отгоре като две очи. А, ето е така. Е така виж много хубаво се вижда слънцето. Виждаш ли? Его тук. Видя ли го? Видя го. А, така. Сега разбирам защо в тая пещера има огромни засмолени опушени места с огромни количества смола. Това е защото са изгарани големи количества дърва на това място. Дърва, които са били направени обилен огън. Обилен огън. Тук са правили, тук е имало скара и най-вероятно са нареждани трупове и са изгаряне. Може и да е това нещо да е станало през тежките периоди на България, когато чумата е върлувала и тук да са карали починалите. Но може той нещо също и да бъде и от тракийско време, той да е бил на траките някой крематориум, който да са изгарали своите починали тук на това свещено място за тях. Но във всички случаи тук са изгарани хиляди човешки тела. Това виждам аз. Това отговаря на дебелите слоеве смола, които се виждат. От пушака. Чакай, нищо интересно да видим така. Гледаме пръста. Горе са вижда къде е. Имаме правъгълен камък, капак. Защо? Не. Его е. Видя го. Да, видя го. Направо си е
И те с камъни вид ги видях надолу. Виж откъде се е слизало, е там стъпалата. И се е стигало точно до тя дупка. Може би имат ледни останки или урна на това място. Горивото е отръст. Да, да, да. То е интересно, и горе са качи. Горе са качи, но ще е по-интересно. Обаче, като гледам горе, е голям хръсталък. Тук е измиярник. Аз съм по-къси гащи. Треволяк. И обаче някакъв отровен брашлян, да няма перна. Боли ма крака. И то бая. А, така горе пак има пещери. Много пещери, бе. Пещери, светилища. И има знаци за урни, гробници, значи. Е, там мислиш за някакъв стар знак. Искам да отидем до ми. Стари път ще има, виж, деца изсечени. То се вижда, дете изсечено, чертата. И е вървяло така. Тук е имало някакви пътища, за да идват. Ето огъня, също показва. Ето е там. Явно тук наистина и са живяли, и много и са кремирали. Олтар. Виждате, пътека е имало до него. Е, там се е поставяло някоя статуя. Виждаш, го е издълбано. Ето е яйцевидно. И не е пиптато. И вътре в центъра виждам някакъв правъгълник. Прави линии. Да, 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 да. Гледай се по средата на яйцето, ще видиш чертата. Правъгълника става надясно. Значи пак имаме там някаква... Отгоре виждаш ли чертата? Да, виждам. Капак е, бе, замазано е. Това е капак. Ето на камерата са видели. Вижда, значи и капак. Виж, не е бутнато хилядолетия. То с храст пречи там да се види пещера има. Отзаде. Обаче много яко дере слънцето. То направо си едно съм под лупа. Я, вика остатък. Е, много пещери, много нещо. Точно те скали, уния с камъни ги видяхме. Погребален комплекс. Да, да, да. Голям погребален комплекс. То направо. Значи тук е гьолове. Та с река тук горе ли вари, бе? Намираме се в огромен каньон, приятели, който почти не е известен, поне аз не съм го срещал някъде. Да се показва. И там имаме една четворка пак. И там на една друга скала видях четворка и тук виждам четворка. Ето е четворката. Какви са тези четворки тук? Или може би... А, чакай, бе, не е четворка, З е. З. Аз гледам долната част на буквата, то е било З. Къде си, бе?
Ева да видиш какви колове има в скалата на бите. Явно някои алпинисти са играли да се катират. Виж какви колове има горе. Де да ги знам? Всеки луд с номера си. Тук горе има пещера. Има някаква пътека. Трудна ама. Знаеш какво мога да ти кажа? Едно е сигурно, че под нас има голяма пещера. Знаеш по кое се разбира? Пушъка, виждаш ли? Че това е комин. Някъде отдолу в дълбините има пещера, и която са гори огън. Его. Да, ето. Каков? Папа ли? Ама има знак. Значи виждам катинар. Виждаш ли катинар? Кръга на майтапа ще. Виждам тук насип, който е направен, камъчки и пръс. Пещера явно, която е затрупана. Защо са е затрупали? Явно е много голяма. И е нещо... Възможно е да е с погребение. Е, тук горе има пещерина. От тези колове как да се качим? Иначе има знаци за злато. Айде. Младежо, айде. Ще снимаш ли? Не да видим. Колко продължила. Аз ми ясно какво ще видим. Нека да видят и нашите зрители. Това, което не е известно в България, е каква било красиво. Само че сега пипах змия и няма как да ям. Не е хигиенично. Да пипаш змия и да ядеш. Предпакът. Този каньон е голям, изглежда като
каньона при Енево, Еневския каньон, но не е друг каньон, е. На друго място, на уникално място. И тук кръстата ще е отгоре. Ще приключим първа част от филма на този нов каньон и ще продължим, приятели, с втора част, която се очаква да направим сега след малко. И имам още по-големи очаквания за другата част на каньона. Довиждане за сега. От тук ще продължим с дрон и ще ви покажа от високо пещерата, която е, както казахме, изкопана от богинята Бастет и е превърната в дворец. Направена е висока арка. Над арката, над самия вход на пещерата, има няколко надписа. Ще се опитам да ви ги покажа. Ето това е изкопаната пещера. Отвътре, ако я погледнете отвътре, ще видите, че е абсолютно с равни стени. Макар че отвънка погледното се вижда полукръг. Но вътре на пещерата е квадрат. Отсреща виждате тронната зала, олтара и където е бил трона в малката арка в дъното. Тази пещера е абсолютно изкопана равно и е била облицована. Виждате надолу как е копано и е подравнено. Дупките са от облицованите мрамор и слонова кост, което е направена била пещерата. Отвънка пещерата е била с високи колони. Над нея е имало бюстове на животни или на хора, които са били над пещерата. Каньонът в древността е бил река, която се е вливала в днешната река Дунав. Ето формата на котката, видяхте ли на скалата? Подминахме. На скалите на много места видях изображение на котка и тогава включих, че става въпрос именно за Бастет. Според мен тя е погребена именно тук някъде в този каньон, а може и да е в недрата на тази пещера. Виждате как е копана отгоре, козирката на пещерата, направен е кръгъл свод. Отгоре, от двата му края, се речи, че е имало колони и бюстове. Има и надписи там. Пещерата е огромна, между 15 и 20 метра височина. Ето на тези скали виждате челно, че има надписи. Голяма красота, много голям каньон, който въобще не е изследван. От тук ще излязат хиляди артефакти. Нашите учени ще попълнят едно скрито звено от българската история. По-точно искам да кажа от земите на България. Защото тази история не е точно от българското време, а е много преди това. От тук е тръгнал този народ, който е строил и е правил пирамидите в Египет, именно по
това показва връзката между това и обичаите в Египет.